Какво нам няма да има? Не, надявам се. Значи, със сигурност към края на лекцията Chrome ще крашне. Защото ние просто ще ви покажем едно нещо, което е експериментално и не пачка. Как е? Ами не точно. Не, тихо сега. Да издаваш работата. Аз тия дни доста поразцъках Chrome, дали заради тая лекция, дали защото ми е по принцип интересно. И както всяко нещо, нали, в нашата сфера, колкото повече дълбаеш, толкова повече разбираш, че нищо не знаеш. И Chrome, честно казвам, за мен се е като една операционна система. Направо, за толкова сложно ми се струва на мене. Мисля, наистина има адски много неща, адски много фичери, които са всъщност много полезни. И това, което е най-интересното, че аз сега отдавна не работя с другите браузъри, не знам как са там нещата. Обаче всичките неща са отворени. В смисъл, девелопър има достъп до тях. И той може да ги ползва. Което е, според мен, най-якото, защото ако решиш наистина да правиш някакви много сложни работи, нали, Google Chrome позволява. Лекцията съм разделил на две части. Първата част ще разкажа за Developer Tools, а втората ще покажа един екстенжън, който в смисъл го направих за тази лекция. Нали? В общини как се прави екстенжън и какво можеш да правиш. Нали? Така. Developer Tools е едно нещо, което се отваря по следния начин. Тук или нали, аз се съмнявам някой да всеки път така да го отваря. По-скоро се ползва и този шорткът Ctrl-Shift-E, като... Чакайте малко! Значи... Чакайте се, разбирам да води лекцията се. Да, всичко това е вярно. Ctrl-Shift-E отваря Developer Tools в панелчето, което последно сте ползвали. Ctrl-Shift-G го отваря в конзолата директно, защото предполагам хората са предположили, че конзолата се ползва много. А Ctrl-Shift-C е едно друго нещо, което сега ще го обясня всъщност. И тук ще го обясня сега. Започвам по панели. Първият панел, елемент се разделя на две части. Нали? Аз ще гледам тия по-елементарни неща да ги претупвам, нали? Затова ясно всички няма смисъл. Отляво е дом дървото, отдясно са вестиловете. Ctrl-Shift-C е всъщност включва и изключва тази опцийка, лупичката. Като на Developer Tools тези трите неща отдолу са винаги тук. Мисля, няма значение на кой панел сте, те са винаги тук. Това най-отлявото, аз поне си го ползвам често, можете да undоквате и доквате това панелче, т.е. примерно сега ако цъкна, то си е свободно прозорче, примерно може ако сте на два монитора да се го хвърлите на другия монитор. И допълнително може да го долепите вдясно, примерно както правя аз най-често. Сега тук няма да е много трудно. Това второто е всъщност конзолата много удобно пак. Много се радвам, че Google Chrome всъщност са хвърлили доста усилия в това да ни улеснят живота и продължават да го правят. И това е едно от нещата, които на мен поне ми е много удобно. Вместо да ходя до конзолата, всеки път, като съм в някои от тия панели, просто мога да цъкна тук или докато фокуса е върху Developer Tools, да натиснете Escape и с Escape се затваря това. Много удобно, когато имате някаква грешка, тя се появява и тук. Цъкате, нали, по някакъв път се появява конзолата и аз първите път се чуих, каква с конзолата тук, нали, опитвам се да затворя така, ама не става. Идеята не е да се опитате да затворите, идеята е, че ако ви трябва, може да отворите, нали, така лекичко. Така, всички знаем това, чай да отворя. Значи, освен изтежа, съм направил едно малко приложенице, което е зле, не е много зле, ама зле написано, с цел да го оптимизираме всъщност. И ще го ползвам за тая цел, да показвам върху него. Всъщност се оказа доста трудно да направим нещо, което не е оптимизирано. Мисля, исках да симулирам някакви грешки, пък да се окаже, че не мога да ги симулирам. Много гадно. Много гадно да пише винаги всичко как трябва, много е гадно.
си плачат. Как програмистите стигат този? Как успяете да го направите това? Всички знаят, че като имате някакъв елемент, нали, искате да го инспектнете, да видите къде точно е в дома, да му видите стиловете. Това е дясното инспект, ама е много тромаво. Аз известно време правих така. Много бързо цъках дясното и N, което отваря всъщност. Нали, ако задържа Alt, ще се види всъщност, няма да се види. Докато отворям дясното меню и цъкнете N, сега селектирате Inspect Element. Това обаче е много тромаво пак. И тук е този момент с Ctrl-Shift-C е това нещо всъщност. Ctrl-Shift-C, ето отдолу светва синичко и вече можете да си изберете някой елемент. Това е много удобно, защото много често се налага да селектирате сега искате, ама и тук на тая част обаче само дивчето искам да изберем. И сега се почва едно диво кликане и тук, чакай точно да го нацеля, нали е така и си цъкате, докато в крайна сметка цъкаш и виждаш, че не си селектира тук, където трябва и почваш тук да си играеш сега да виж кое е. Докато с Ctrl-Shift-C, докато местиш мишката и то ти показва в момента кое инспектваш, избираш и много лесно. Така. За тази част е ясно, че с двукратно кликване на някои от елементите може да промените атрибутите, да добавите нови такива, стилове, С стрелкичките е много удобно да работи тук, примерно надолу нагоре, нали, се сменя, наляво надясно отваряте и затваряте таблицата. Много. Аз това също го ползвам много често. Тук с дясно копче тук можете да изтриете някакъв нов, да му дитнете. Може също и да го преместите, ако искате. Да го преместите. Налеко ви се налага. Така. Значи това е ясно, че има 5 милиона тук опции. Нали? Аз сега нямам една през всичките, защото просто не ги ползвам всичките и някой даже не знам за какво са. Нали? Ама ако някой се сеща за нещо интересно, което трябва да го кажем, да прекъснем. Така. Значи тук отляво се селектира някаква част от дом дървото, а тук отдясно са всичките стилове, които, т.е. всичките неща, които са свързани с CSS-а на този конкретния елемент. Сега при ще инспектваме този бутон, който всъщност е линк. Най-горният елемент е тук в Styles, в тази част, е всъщност inline стила на елемента. В момента той няма такъв, нали? Отдолу под него започват стилите, които са аплайват върху него, като много приятно са подредени по ред на наследяване. Тоест, нали, естествено, ясно е, че ако някой елемент няма седнат стил, то в повечето случаи стойността на този стил е inherit, май беше inherit, мисля, че беше точно делото, което означава, че той наследява стойността на контейнера, в който е поставен. И ако почваме да проследим надолу, съответно бодито, примерно този линк, ясно е, той всъщност няма много неща, какво се показва на него, но когато елемент е зачеркан, това означава, че той по-нагоре е overridden. Тоест, примерно аз тук съм казал, че на линка бекграунда ще му е ескъв, обаче при ховър, нали, примерно как се случва да се вижда, съм казал, че е зелен. Ако искате да видите къде е дефиниран този стил, ако са на различни файлове и ако са ви различни файлове и не е минифайнат кода, това нещо е много удобно. Можете като цъкнете, отивате в Source Panel, тук няма място за нищо обаче. Както и тук се вижда стила, ама за това по-нататък. В случая е полезно, нали, обаче в повечето случаи този стил всичкия стил е в един файл и там вътре е смачкан и много удобно. Ама ще ви покажа на трикче, с което май не ставаше за стилове, ама ще видим по-нататък. И тези бутони, тук се добавя нов стил, така, аз това не го ползвам, за добавя нов стил, ползвам добавянето на нов елемент в стила или как да го кажа. Примерно тук сега, ако искам да сложа някакъв бордър, просто си го пишем. Като за да добавите тук, трябва просто да кликнете. И той ви дава нов елемент. Нали? Те също могат да се редактират. Удобното нещо при редактирането е с Tab се минава на
на другия стил и съответно на неговата стойност, с Shift Tab вървите нагоре, както. Това е доста ясно всъщност. Това, което ползвам аз много често е, ако искам да променя сега да е този падинг, тук надясно всъщност, който е, защото ще се види. Вместо да почвам сега да пиша тук, да кажем, ако искам да го направя 15, да напиша така, просто започвам нагоре-надолу. Което е много удобно понякога, когато искате да нацелите някаква стойност, защото иначе става едно голямо цъкане постоянно. Моля? Да, кажи. Шифте стрелка нагоре, вместо по 10, а с залта стрелка нагоре, по 10-тично. Добре. Яко. Но това не помага. Шифте стрелка. Какво е това? Шифте стрелка. На Text Declaration обаче отседи. Нищо не стане. Не е чак толкова менахрома. Това тук отгоре е също много полезно, когато искате да видите даден елемент какъв е стила му при ховър, примерно, обаче да не ходите с мишката там. Като цъкнете, се появят конкретния стил. Тук аз това не го пипам въобще, нали? Който, ако някой работи в Hex цветове, в RGB, някакви такива, смените ги. Като това мисля, че не е много отдавна. Май скоро го добавих. Много отдавна. Добре, значи много отдавна. Така. Друго. Значи освен тук Styles, нали, има и други неща. Аз ползвам това много често отгоре, което показва всъщност крайните стилове, които са планети към елемента, защото някой път примерно ми трябва фонт сайз на нещо да видя. Не фонт сайз, по-скоро размера ми трябва по някой път. И един начин да проверя какъв е размера е да проверявам сега тук ми показва, че е 65. Ама примерно, ако не съм го сетнал някъде такъв стил, започва едно ровене надолу, чакай сега вие, нали, какъв стил бях сетнал или си къде. А тук отгоре всичко компютнато. Ето тук, ако натиснете, става вече страшно, нали, всичко се отопая. Това също много ползвам. Друг начин всъщност да намерите размера на елемента е с Ctrl-Shift-C, като сложите така мишката върху някой елемент и той го показва всъщност. Не знам дали ще мисля, че се вижда. Или просто като местите тук отдолу също го показва. Едно друго нещо, което правя много често е примерно така. Сега, примерно, тук ширината му е 360. Аз обаче искам така да направим примерно дизайна, че трябва да променя тази ширина, за да пасне на някакво място. Въобще някакъв размер трябва да вляза. И сега започваме тъй да цъкам, нали? Обаче реално погледнато не виждам този размер, не виждам очертанието на елемента. И слагам мишката е тук, показват ми се очертанията и тогава започвам да цъкам. Защото, тук, в смисъл, примера може би не е удачен, обаче в някой път, да кажем, чакай, и той тук не стане. Когато имаме inline елемент, нали, обикновено не виждате тези граници. Мисля, аз тогава го ползвам. Но явно сега някак го покажа, защото просто нямам никакъв такъв елемент. Краси е тази жълта точка. Коя е жълта точка? Тая тук? Брекпоинт съм си цъкнал без да искам, може би. Не. Не, има дом брекпоинт. Само че участва. Само че аз това не съм го ползвал никога. Matrix също е много удобно. Този прослутия бокс модел. Може да видите всеки елемент. И това, примерно конкретно, който съм селектирал. Примерно това section, той има падинг. Има и бордър и тук е го показано. Кое колко е всъщност. Properties. Тези неща надолу, честно да ги призная, не ги ползвам. Просто не ми се налагало. Може би и това е полезно, евент ли са нарити, защото виждаш всъщност какви евенти са закачени към конкретни елементи.
може да бъде полезно. Например, сега тук имам клик event и мога даже да отида там. Тук отдолу, значи, както казахме на Developer Tools, тези трите бутончета в началото са едни и същи за всички панели. След това всичко е вече конкретно за всеки панел. На Elements панела тук ви е пътя до елемента. Можете да се движите нагоре. Също много удобно, ако имате някаква много дълга редица и примерно знаете някаква ID и виждате го тук, цъкате и директно отивате на този контейнер. Така стига за това, за Elements. Ресурсите. То самото ми подсказва ресурсите, които в момента страницата ползва. Аз това също не го ползвам много. Ползвах наскоро е това Local Storage, защото правих там една апликация. За съжаление не мога да кажа много неща за тук, то мисля, че няма какво да се каже много, просто ако имате някакви сесии, ясно, че тук вдясно ще ги видите, ако имате някакви куките също. Примерно. Application Cache, не знам смисъл, ако някой го ползва това, има какво да добави. Тук може да си видиш като, нали, вече те като вкараха няколко начина за вкаране на... Вместо куките може да се заредиш като SQL-чета и да си буташ разни неща. Но тук може да си гледаш какво си буташ. Както и... Стойности, таблици. Да, новите методи тип куки и такива, само че ще има препозиране. Защото, принципно, не ми се налага да правя нещо. И единствено тук се виждаха, а пък трябваше да правим нещо за Firefox. Там не се виждат, но пък единствено по този начин можеш да го сетнеш, защото, да кажем, да се правят някакви защити. Примерно. Така. На следващия етап, много интересен, аз тук вися по цялен в този етап, честно казвам. Сега се чуя как да подходя, дали да вляза в нея. Ще ги мина всичките така набързо и после ще оптимизираме този application, да ползвайки от тия панели. Network панела ви показва активността по мрежата за конкретна апликация. Тоест, какви HTML примерно се зареждат, какви файлове като стилове, примерно и JavaScript, и тук се появяват също и реквести, които се правят. Примерно сега ще изкочи един, да кажем, сега направих някакъв get request, където е PHP. Да кажем, взима се някаква снимка, някакви такива неща. Тук отдясно ми показва времето за конкретната заявка. Било то дали към HTML, дали HTTP request някакъв файл. В момента не се вижда. Обаче има една малко по-светла част от request. Всъщност. Това е така нареченото latency. Всъщност аз тук би трябвало тук под time да пише latency, тук под size да пише контент, ама нищо не знам, защо не се вижда. Както е. Това е времето, което браузъра чака този ресурс да тръгне да се сваля. Тоест, когато дойде първият байт от този ресурс, цвета се променя всъщност. И затова се вижда, примерно, имаме 1 милисекунда sending, 2 милисекунди се изчаква и след тези 2 милисекунди браузъра почва да получава някакви данни. Тези две черти са много важни според мен. Те показват кога дом дървото е заредено, а червената кога всичко е заредено. Тоест, примерно, window on load event е това червеното. Нали, или там на jQuery, примерно, ready, ако сетвате хендлър към ready метода, е това червеното. Много полезно, защото може да се види сега конкретно, примерно, да кажем, браузър изчаква да се зареди CSS, изчаква да се зареди JavaScript, нали? Баба чак тогава, нали, реално погледнато, той е способен да изренти на първия фрейм. Сега ще покажем всъщност малко как по-нататък, как може да оптимизираме. Тази черта да дойде малко по-наляво, да не е чак там. Така, тук отдолу някаква полезна информация. Съответно, може да филтрирате резултатите. Нали, примерно сега, ако искаш да видиш само стиловете, тук отдолу цъкаш само стиловете, се виждат само стиловете. От тук се изчиства, тук се прави запис. Тоест, аз сега тук по принцип забелязах, че те постоянно излизат реквестите.
може би, ако направиш запис, после ще може да го сейваш, да го експортваш. Този етап Network таба, както и Timeline таба и Profile таба, има възможност да експортнете това, което виждате. Сега конкретно за Network таба има инструментите, външни, които могат да изразят това. Сега точно забравих какво означаваше това хар. Ато беше архив, ама това... точно така. Та има инструментите, с които можете да ги експортнете, тези неща ги четете много удобно. На мен ми се случи за първ път сега наскоро, клиента, който е също технически грамотен, нали, казва, човек, тук тази апликация се чупи, нали? Аз му казвам, не се чупи, защото на моя компютър не се чупи, нали? Така ли? Това не, ама на моя тана. И аз му казвам, добре, що е така, влизаш тук в таймлайна обаче, цъкаш рекърд, правиш това, което прави, че да се счупи, нали? И даваш на дясното, save timeline data, пращаш ми файла и аз гледам. И съответно можех да видя какво подявали то прави, че да счупи апликация. Някаква поредица от цъкания, просто не бях покрил всички кейсове там и той нацени точно това, което трябва. Да, успях да разбера. В смисъл, ако... Нали, той ми описа в имейла как става, обаче когато видиш на таймлайна буквално, нали, какви евенти в JavaScript са, т.е. всичките функции как вървят, нали, вече става много по-лесно. Така, стилът панел, и този панел е много интересен. Аз не го ползвам много, въпреки че трябва. Тук можете да редактирате JavaScript, CSS-а и отскоро, ако е тук така, и отскоро SAS. Тоест, ако пишете CSS-а на SAS, и тук можете да отваряте файлите и да ги редактирате. Чакай, вижте. Така. Ясно и тук отдясно, като цъгнеш файлче, тук се зарежда контента му. Ако файл е mini-finite, т.е. всичко на един ред и алабала, и тук отдолу има print и print, което върши работа в някои случаи. Примерно, аз нямам CSS, всъщност. Какво да отворя? Това да ми... Ще видя на кое? Да. Това. Ето. Цак. Става въобще сега. Ако е mini-finite кода, JavaScript, нали, там всичките промени са някакви АБ, някакви букви, нали, това не се оправя. За съжаление. Обаче поне, нали, има някакъв четим вид. Може да... Той има екстенжен, но той не знаме, това ще познае какво девелопър е имал преди. Да направи екстенжен. Чак толкова. Друго интересно нещо, което наскоро научих. Примерно сега ще се питаме този JavaScript, да кажем, тук ще се добавя примерно. Тази звездичка означава, че аз мога, т.е. че файл не е сейфен, като натисна Ctrl се сейфа. Разбира, обаче аз променям. И сега като даме тук дясното, Local Modifications, и тук ми излизат модификациите, които съм правил. И мога да се върна назад, примерно. Много яко, ако пишете, нали, тук код. Съответно, като направиш някакви промени, нали, трябва това да го кажа, че при следващия рефреш, това, което съм правил, ще изчезне. Затова може дясното, сейф аз и сейфаш файла. Върши работа, примерно аз съм го правил, като съм пил някакъв CSS и неща да ходя, нали, много алабала. Примерно тук променям някакви неща и примерно се сейфах файла навънка. Тук може да се сетват и брейкпоинтове, въобще е много силен дебъгър. Има Developer Tools, после ще го покажа сега, няма да роля. Както аз всъщност не ползвам много този дебъгър за... така се е малко срамно да се призная всъщност, но не ползвам много дебъгър, не по-много често. Така, таймлайна е другото място, на което виси много. За да видите всъщност какво става тук в таймлайна, трябва обаче тук трябва да се запише. Сега за да се запише, или цъкате този бутон,
или цъкате Ctrl E, което за мен е много удобно, защото то не е удобно, обаче няма много смисъл, защото аз като цъкна Ctrl E и после като се кача горе и цъкна нещо и фокуса ми се губи от девелопър си и да цъкам Ctrl E да го спра, няма стайна. И примерно ставите отгоре, което не върши много добра работа. Както и цъкаш рекърд, почваш прави с някакви там неща, които искаш да видиш как стават. Цъкаш стоп. Сега тук е ужасно, защото почти нищо не се вижда. Като дойде време да бачкам с него, така ще го разпъна. Виждате всъщност много неща. Т.е. какво реално прави браузъра. Се вижда. Примерно, аз сега някакви неща не знам какво точно означава, но например това Paint стана, защото даже ми се измести. Това Paint би трябвало да е това Paint е всъщност ховъра на този бутон, на Get Data. Примерно като направи Get Data и в браузъра трябва да изренди на ново тази част на екрана. По-надолу има, например, това mouse down, където съм натиснал мишката. Тук има event клика, всъщност, после каква част друга трябва да са преначертая. В общи линии, в много детайлно всичко, какво точно прави браузъра и това е страшно полезно. Това отдолу също е много полезно. Се вижда колко елементи имате в дома и колко лисенъри има закачени към тях. Тук отгоре има 3 варианта на този панел таймлайн. Всъщност евентите, също аз ползвам повече евентите, това, което сега тук обяснявах всъщност, само че тук го виждате по това начин, само тях, само евентите. Фреймовете, това са браузъра, за да промени това, което показва всъщност, той постоянно чертае. Всяко изчертаване се казва фрейм. И тук много хубаво може да се вижда, целта на, ако искате апликацията да изглежда добре, тя трябва да върви на 60 фрейма за секунда. И тук има една черта, която тук е в случая 20, обаче примерно те стават 2 или 3 черти, в зависимост от това как се държи апликацията. Може да видите границата, примерно. В момента това е 30 всъщност, не 20. 30 пиксела, а 30 фрейма за секунда е тази черта, която означава, че тия зелените части минават доста над нея. Тоест в тия моменти аз имам някакъв спад на перформанса на браузъра, което означава, че прави нещо, като е това примерно. И така, то даже с кека насича. Тук отдолу също се виждат евентите, меморите го казах. И тук много удобно се вижда колко памет взема вашата апликация. Тук отдолу пък надолу много приятна графика за тези неща отляво. Ама за тук ще се върна после. Профайлъра е тая част от Developer Tools, която помага да... В Chrome има два вида профайлинг. Профайлинга, грубо казано, е средство, чрез което може да си тествате апликация, да видите как върви. Chrome има два вида профайлинг. Единият е sampling профайлинг, от семпл, от проба, което е на всяка милисекунда Chrome прави нещо като снапшот на моментното състояние на вашата апликация. В смисъл запомня абсолютно всичко. Примерно в момента JavaScript къде е точно, примерно в коя функция е, да кажем стиловете какви са, какво в момента трябва да се изренди алапа. Това обаче има минус, защото има възможност между тия милисекунди да пропуснете нещо, т.е. да се случи нещо между тия милисекунди. И има един друг профайлинг, който не е много популярен. Таймлайна са, т.е. нетворка прилича малко на него, но не е точно това. Той се казва Structural Profiling и е доста извратено. Опитвал съм се да разчитам някакви неща, обаче аз ще го покажа после. Напомнете ми да го покажа, наистина е много впечатляващо какво точно се вижда там. Вижда се наистина на много ниско ниво какво прави браузъра. И той не е базиран на проби, а той е базиран по-скоро на време. В смисъл, тук ми е много трудно да го обясня. После като го покажеш, ще разберете всъщност каква е разликата. Имате възможност да направите
профили на JavaScript, като под профили се разбира, примерно, цъкате старт, започвам съм нов профил, правя някакви неща, примерно, и цъкам стоп. И това е един профил. Мога, ако искам да направя втори. И тук да си ги сейфвам. Тези двата са почти идентични, с тази разлика, че това е за JavaScript, това е за CSS. Това отдолу е по-интересно, там няма рекърд. Там като цъкнеш, директно се прави един снапшот, цъкаш втори път, още един снапшот. И сега тук хубавото е, че тези двата можете да ги сравните. Мисля да видите, да кажем, знаете в някакъв момент, че вашата апликация е много тежка, правите един снапшот там, рефрешвате примерно апликацията и виждате, че тя работи добре. Правите и там още един снапшот и после ги сравнявате двата. И виждате разликата между тях и се вижда нали, всъщност много в детайли. Примерно в едната може да видите, че имате да кажем 30 000 дом обекта за качение в повече. Значи очевидно имате някакъв проблем с махането на дом елементи. Нали? Някъде сте пропуснали да ги махате. Или да кажем JavaScript хипа ви примерно в един, че е 2 мегабайта, другият 40 мегабайта. Примерно. Ясно имате някакъв memory leak. Примерно. Въобще е много полезно с тия да имате време да се занимавате, да ги гледате нещата, защото са доста нещата всъщност. Примерно, такива да поставя. Така. Аудита е нещо като PageSpeed е начин Chrome да ви каже какво не е наред с вашата апликация. Цъкате Run и той ви дава някакви съвети, нали, как може да оптимизирате нещата. 6% от моя CSS не съм бил използвал. Ако ползвате Bootstrap, това в повечето случаи е около 80%. Това съвсем спокойно мога да го кажа. И това не означава, че не трябва да ползвате Bootstrap. Ползвайте Bootstrap. Защото предния път някой беше казал, че съм карал хората да не ползват Bootstrap, как ще някакви други препоръки, полезно е. Обаче по-полезно е това PageSpeed, което пак е на Google, обаче е екстеншън и е доста по-детално. Цъкате Analyze и то дава различни неща, съвети подредени по приоритетно. Какво трябва да направите там. Това, което е интересно всъщност е, че само че не знам къде беше сега. Казвам ви, тази картинка може да бъде не оптимизирана достатъчно, но тя може да бъде смачкана още и ще изглежда добре. Примерно ви да спестяват някакви 30% от размера на снимката. Чищенс. Да. Да, обаче тук не ми дава чакай. Не. Някъде беше, ти дава suggestion, обаче нали, той ти казва, примерно тази снимка може да се смачка на още 30% и ти дава линк към смачкания вариант, което е много удобно, защото само отваряш го, сейфаш го и си готов на оптимизацията. Готова. Моля? Сигурно ако справиш по-надолу. Интересно, че ти го направиха на модул за Apache и да се качваш на Apache и тези неща, да ще ги гледаш, да ги правят просто тебе. Басикът. Ама Google са го прави. И не знаеш. Има така. Добре, това е яко се знае. Конзолката! Конзолата! Просвата конзола. Ясно така пишете някакви. Те излизат тук. Нали всеки знае, че като пише код, трябва да се сложи някакви неща, маркер, че става бола някъде, плюи някакви неща в конзолата, да види как изглеждат. Няма да го обясня това. Това, което трябва да кажа, което казах преди път, че може да напишете така, CNC, примерно тест. И тук да сложите едно, примерно. Тоест, да вкарате CSS в форматирането на output към конзолата, което е доста удобно. Ако ползвате много конзолата интензивно, нали в този момент ще имате 5000 неща там и се чуете какво е. Примерно слагате в началото да кажем на някаква функция, променяте това и просто знаете на пръв поглед, като погледнете, ще го намерите. Control L е за изчистване на конзолата или просто Clear. Clear бачка е също. Не. Бачка Clear. Тоест бачка обаче трябва да е което е доста бавно. Добре така. Control L. Това е яко. Ако пишете Extension,
Цак и вече сте в контекст на екстенжена и като правите някакви неща с него, тук може да видите output, защото там в принцип дебъгването на екстенжена е доста неприятно. Тук филтрирате това, което се показва. Така, това е един екстенжен мой, няма да го показвам. Сега, друго нещо за Developer Tools, преди да минем към по-интересната част, е това малко колелце тук. Първо на General, това е много удобно. Ако тествате някаква апликация, аз съветвам всеки да си го цъкне, защото нали, постоянно се кешират нещата и нямате реална представа за това какво става. А понякога дори, примерно, правите промени в JavaScript и не ги виждате, защото браузър ви кешира файла. Това се ползваше много интензивно преди, когато имаше много флаш, защото там се правяха алтернативни сайтове на флашовските и беше много удобно да махнеш JavaScript, за да видиш какво браузър ще покаже, ако изранява флаш. Това е доста гнусно, аз препоръчвам всеки да си го махне, защото ако го сложите, става така. Много неприятно. Цак. Тук някакви настройки на панелите. Това е много полезно. Слага ви... Чакай сега. Оп, имаш рулър отгоре. Това е интересно, рендеринга. Чая, че тук са пъгни нещо. Рендеринга също е много яко, като местиш да видиш какво браузър е изрендвана. Цак. Цак, много интересно. Това също е интересно. Сега, тук да ни кажа някаква глупост. Мисля, че ако се ползва 3D някакви работи, браузърът тия неща ги слага в друг леер. И... Да. И за да видите всъщност това леер. Това са отнася за тези неща, които ги изчислява GPU. Тук е момента да кажа, че много популярно стана напоследък. Хората правят някаква апликация на CSS3 и ползват някакви много яки неща. Обаче в един момент апликацията им става бавна и те решават да видят в Google защо е бавна. И там много блогове, адски много блогове, примерно съветват, служи едно Transition Z, мисля, че се кажеш. Тоест, това, което се смята браузъра, да го пратиш към CPU-то и към GPU-то. Да. Това обаче е някакъв трейд-оф трябва да се направи тук, защото правейки това, означава, че човекът да отвори апликацията на телефончето си, примерно, и батерията ще му падне страшно бързо, защото всичко се смята от да. Така че не винаги е оправдано на това да се направи. Въпреки че аз в ETK не го направих. Да не гамна тези, които ползват iPad и iPhone. Мога да сложим включи си за гамната. Ще падне батерията скоро. Това е много яко. Ако наистина се борят за перформанс, аз от много време искам да бачкам по някаква нещо, което хората да кажат, искам и да перформанса да е добър. Повече неща, които правя, са някакви там доседнични проекти, дето хората... Играчка е доста голяма, да, ако решиш да се занимаваш с перформанс. Тук се вижда в опасността. Сега гледай какво става. 20, и се връща. Добре. Това не го знам какво е. Често казвам. Май ще се появят повече. Това е за source panel, ясно това е. Само като прочиш на английски ти ясно това е. Да, това не го ползвам. Това е много полезно, защото ако го няма да видите Ajax заявките в конзолата. Сега ще го цъкна. Може, като идете в конзолата, като цъкне дясното, тук да се включи и изключи. Примерно, аз като цъкна get примерно, и ще видя тази заявка, ще видя друг път. Не, като е друго. Много странно.
Две неща забравя да кажа. Добре, по принцип би Трябва трябва... на ерор с това не се показва. Не, тая Долу, грешка. дай много. А, да. Да. Вижда това. Да, ето. Две неща забравя да кажа. Едното го забравих. Другото е за снипетите. Може да си пишете тук в Source с някакви снипети и да си ги пускате, примерно Run, примерно този снипет променя... тук съм сетвал някаква глупост. Променя, да кажем, стила на Божието, на бекграунда е примерно да е някакъв друг. Много удобно, аз ми се наложи да трябва да пусна някакъв скрипт в контекста на някакъв сайт. И сега, примерно, вместо да променя в кода, да добавям нов скрипт файл там и някакъв бутон да асоциирам с тази функция, че да цъкам някакви бутици. Тук си направих на снипетче и си го пускам. Този снипет после го ползвам, както се вижда в момента не го ползвам, защото съм го махнал. Ама там известно време го ползвах. Много удобно. Имаш някаква въртка да не цъкаш тук дясното Run, ама Ctrl-Enter или нещо такова беше. Имаш някакъв шорткът да ги пускаш тези неща. Друго нещо за конзола. Къде е? Нещо пише много важно. Както да е. Значи тук на General се виждат някакви яки работи. Обаче истинските яки неща са е тук. Наложи ми се да режа един дизайн за iPad и за iPhone. И се оказа много голямо предизвикателство, защото изправата на Retina дисплей стана един мазъл. Тук много удобно. Първо, User Agent, това е User Agent, тук няма друг, предния път, дето спорихме. Това е само User Agent, т.е. някакъв хедър, който се праща към браузъра. Не е реално, нали, защото може да цъкнеш на Internet Explorer 7, това означава, че тук виждаш това, което се види през ES7. Да, ако правиш някаква проверка, спрямо хедъра, нали, няма екстенжени. И сега ще кажа защо не ви трябва екстенжен, когато работите, когато правите responsive дизайн. Аз даже на моя екстенжен тази част ме омахнах, защото е безмислено. Няма нужда да това нещо. Трайно Какво да ми? Нютап. Не те разбрах. Къде беше Нютап? Ти зад мисля. Дай Нютап. Тук може да имаш бутонче. Да, но да праща този път. Къде беше Нютап и пак не мога да го махна това, защото майка стина там за екстенжен, ще кажа защо не мога. Защото мен това кефи, аз исках да предоставя хората възможност да не е така, обаче няма как. Зато добавих този бутон долу, като някакво решение. User Agent е хедъра, който се праща към браузъра. Това отдолу е най-бруталната работа. Значи, от всички браузъри, за сега това е най-якият тул за правене на responsive design, т.е. за момента, в който ще ви трябва да правите HTML да изглежда добре на различни резолюции. Защо е най-удобно? Най-дървеното е да си смените тези размера на браузъра. Ето защо не е яко така го правите. Защото обикновено нацелвате е тук. Нацелваш е тук и трябва да цъкаш постоянно. Чакай сега да видя, много куци. Защо това е яко? Защото се пъгна. Не, много малко тук наистина това. Само 1024 проектори и не мога да покажа пълната мощ на Chrome. Но е страшно удобно, защото аз известно време се прехвърлях целият Developer Tools в другия монитор. Обаче след примерно 2 месеца работа вече трябваше да правя постоянно така. И ми беше много неприятно. И тогава си казах, защо подявате не трябва да правя това? Пък ми е голям монитор. Голям 1920 ми е ширината. И реално погледнато обаче аз примерно трябваше да правя за iPhone и за iPad, имах достатъчно място отляво, а отдясно ми ставаше свободно. И затова слагах си Developer Tools отдясно. И какво правя? Избираме таблица Device Metrics, тук сетвам с някаква резолюция и най-якото е това. Fit in Window.
И това означава, че тази част е всъщност това, което виждате. Нали? Адски много се доближава до това, което ще видите на iPad и на iPhone и примерно на всяки други там, тук има устройства. Ползвайки някакви кухи екстенжени, които аз минах през 2-3 сигурно, и моя включително, просто не е същото. Не е същото наистина. Ама не, аз на моя екстенжен съм махнал тази част за респонсива, защото не виждам смисъл да има въобще така част. Извинете, ако ползвате екстенжен за тази цел, не е необходимо. Просто ползвайте тази част. Сега тук една дълга история се получи покрай тази функционалност. Има вариант да я репликираш в екстенжен, т.е. да го коднеш това нещо. Обаче се оказа, че няма как да стане, ако Developer Tools е отворен. Официално това го няма в API-то. Един пич си казва, басито искам да го имам в екстенжен спрем. И той няма в API-то описан това и той какво прави? Взема кода на Chromium, рови и изведнъж намира къде в кода и това нещо и тук праща, грубо казано, праща команди към браузъра, за да изчертае по този начин, нали, екрана. И се казва, ето супер, взема кода и начинът, по който го прави тази част отдолу е ползвайки дебъгер, т.е. има такъв термин в Chrome, да можете да включите как го обясня се, но имате външно устройство, вързвате го през някакъв порт, на който Chrome слуша и се обменяте данни. Примерно така, да кажем, сега е модерно да се тества Android апликация с Chrome. Тоест, вие можете да вържете Chrome с вашия Android телефон и да гледате тук в Developer Tools какво стана на телефона. Не ми се налага да го ползваш. Обаче за тази цел Chrome се отваря порт, към този порт се слуша нещо друго слуша, нали? И ви праща някакви неща, комуникирате си алабал. И за да стане сега това нещо, трябва да ползвате дебъгер, обаче за съжаление в момента Chrome позволява да се ползва само един дебъгер. И при появата на следващ дебъгер, предишната конекция се режи, всъщност, и остава тая, която е с по-висок приоритет, а естествено Developer Tools е с най-висок приоритет. Което означава, че аз си го направих екстенжена и цъкам не става. Защо не става? Защото съм го направил тук в Developer Tools. Там 2-3 дена някакви лутани алабала. Хубаво, ще го направя тук. Направих го отгоре, стана, израдвах се до момента, в който, нали, аз имам нужда от този панел, защото, нали, пипвам CSS-а. И в момента, в който отворих Developer Tools и всичко изчезна. Спирам, нали, за това. Въпросът е, че има начин да се репликира тази функционалност, просто в момента не е възможно. Отговори ми там един човек от Google, че има много реквести за това да има втори дебъгер. Не поради тази причина, поради това, че хората имат нужда да слушат Chrome от 2-3 устройства, примерно нещо такова. Друго яко нещо е това Override Geolocation. Ако правите апликация, която ползва HTML5 API-то за Geolocation, е много удобно. Това не работи, ако имате Geolocation, който детектвате, примерно, в бекенда. Защото скоро някой ми беше казал, нали, супер, нали, сега това ще го ползвам. Обаче неговата логика е изградена на IP Location, някакъв сервис, който е в бекенда. Нали, браузъра това няма как да подаде някакво грешно IP или нещо подобно към вашия бекенд. Това важи само ако ползвате HTML5 API-то. Сетих се какво бях забрал преди това. Това Disable Cache не се страхувайте да го ползвате. Защото съм виждал хора, които го цъкат, аз ще го забравя и после всичките ми страници ще се зареждат бавно. Няма да се зареждат бавно. В момента, в който затворите Developer Tools, тази опция не е активна. Мисля, имате си кеш. Просто тя е активна за Developer Tools. Тоест, активна е само когато Developer Tools е отворен. Да, казвай. Hard reload. Какво значи hard? Empty cache. Да. Яко. Само по отворен Developer. Добре, вече. С контроли
F5 е само... Между другото... Това беше хинта на вечерта. Яко. Ама не е това. Не е това, последното. Тоест, мисля, че е също. Ама е това да ти изчисти кеша, да ти релодни харта и яко. Иначе няма да път за мен. Override си ги казахме. Има и други неща. Чакай. Това е за ориентация, ако правите някакви... Ако правите някаква апликация, примерно, трябва да... ще ми се съвърта. Както да е? Не, работи, аз успях да го, вкъщи, като си преминах лекцията, успях да го направя, сега не мога, естествено. Ама завърта и целият лялото, примерно, върти на някакви там градуси. Да. Това е яко. Аз така и не успях да го откарам, обаче. Да емулирате, примерно, тапване с 6 пръста, тапване с 6 пръста, това също е много полезно за тестване на медиа queries. Скрина, ако правим неща за принт. Тук е също много брутално. Чая да вдигна това. Това е важно да се знае. Че ако почне да ви крашва браузъра, е ясно, че това е това, което ме интересуваше. Това също е много полезно. Яко. Не го знаех това. Не съм явно. Добре, много интересно, да. Shortcuts. Тук си гледат shortcuts. Така. Значи, чай да не съм пропуснал нищо. Моля цял час, тук трябва да има половин час да отида на това. А пък още не съм почнал да... Ужас. Значи, чакай да видим. Да, тук съм забравил да кажа. Значи това го казах за конзолката, за това, че може да промените цвета. Много често се налага стана красивни така. Примерно да селектираш някакъв елемент, този елемент така. Или това. Селектирам го и тук гледам някакви CSS алба. Обаче ми трябва, примерно, тук в конзолата да направя нещо с този елемент. И сега, ако направя така и 0, е този последно селектиране елемент. Това аз мога да направя така. Така едно е един назад. Смисъл 2-3 алба, селекцията от елементи са пълни. С доларче и долна черта вземате последно сметнатия резултат, примерно ако е 50 плюс 20. И това нещо е това последно, което сте изчислили. Пак полезно. Ако ползвате някакви неща. Това отскоро, благодарение на това сега в момента виждате какво става в конзолата. Контрол минус, контрол плюс. За увеличаване на конзолката. Очевидно няма да има много време да покажа всъщност тази апликация, това как да го оптимизираме, обаче много накратко аз само ще направя директно промените, които мисля, че са правилни. Първо, тук в таймлайна, ако цъкна един рекърд сега, може да се види защо толкова бавно ми зарежда началото. Нали, има, примерно, един момент, в който бавно зарежда и заради това зеленото. Къде си? Ето.
както казахме, тук може да видите много подробно какво става. Това е страшно много време. От 123 до 800 милисекунди браузъра прави само това. И той го прави това, защото този JPEG е гигантски. Примерно. Можете да видите тук, че той декодва PNG-то примерно си колко време и го ресайзва на всичкото отгоре, защото трябва да се вмести в тия там 300 пикселя, колко съм задал. За да не е така, просто ще сменяме тук така. Примерно сега става доста бързо. Идеята е, че може да видите всъщност, че това става. От ли се вземе с чупи нещо? Не, няма това. Факт, че. Не, това е. Сега виж колко бързо става. Тук мисля, че това е тази част. Сега тук защо? Добре, тук за да не влизаме много в подробности, ще покажа само едно нещо. Това за начало и край Това ли? Това е също удобно, за да влезеш в конкретен фрейм, примерно. Защото иначе, ако е тъй, ще се чудиш тук къде е да го дириш. И тук става отляво много неща. Искам само да покажа, това мисля, че е много интересно. Защо подявате и тази черта е тук? И примерно скрипта ми се зарежда, т.е. браузъра един вид се блоква, за да може скрипта ми да се зареди и чак тогава започва да се изрежда, което не винаги е яко. Защото, примерно, ти може да имаш някакъв супер мижа в JavaScript, дето не го ползваш почти за нищо, пък той реално погледнете спира, примерно, браузъра да изренди първия фрейм. Нещо, което не работи навсякъде. Казваш и тук казваш на тага на скрипта се зарежда асинхронно, и изнъж чертата излиза отпред. Може да че не работи. Няма съпорт на това async атрибутче. В тези според няма, според мен. Ама ще излъжа човек, не знам, че се казвам. Как да разбереш това е заредено? Ето е. Това не винаги работи между. Това с... аз нещо. Нещо се заредят CSS и текста. Сега тук страничката е много малка, не знам дали ще има... Тук не става, ама при по-голяма страница може би бачка наистина. Аз нямам много наблюдение, обаче просто ми се стори интересно да го споделя. Нещо, което трябва да кажа тук е, че по принцип много е популярно първо да зареждате някакъв JavaScript, който да викат други JavaScript-ове, които пък зареждат някакви стенки, които пък зареждат някакви други неща. Това е много яко нали? Супер е от към юзър гледна точка, може би, обаче браузър има страшно много механизми, с които спомагат апликацията да върви бързо. И правейки тези неща с асинхронното зареждане на други файлове, примерно ползването на CommonJS, примерно там концепцията, до някаква степен е малко гадничко, защото вие скривате всичко това от браузъра. Реално погледнато оставяте всичко в ръцете на някакъв JavaScript, той да ви заради тези неща. И браузър няма как да ви помогне. А в Google Chrome има неща от сорта на, примерно той, като дръпне да кажем 1 килобайт от HTML-а, да кажем той тук е 1,6, ама примерно дръпа така на 200 байта. И вижда, че вие имате CSS стил там, в тези 200 байта. И той автоматично започва да го дърпа този стил. Примерно, има такива някакви префетчване на разни DNS истории, на комуникации с сервера, които браузъра ги прави тези неща, но те не са видими за нас. Обаче хората се хвърли адски много труд, за да може браузър да ви помогне реално погледнато. А като правите някакви такива неща с JavaScript, това е скрипт за браузър и той няма как да ги направи тези неща. Така, имаш много неща, които исках тук да покажа за това как е тук, примерно в таймлайна, ако разцъкам много тази апликация, ще видя, че тук на memory постоянно ми се накачва паметта, да кажем, защото
Защото, да кажем, не изчиствам event listener-ите, не махам, да кажем, постоянно създавам някакви DOM елементи. Ще да покажа в кода как това се решава и как тук на графиката се вижда, но как е. Така, по-нататък. Така, екстенжените. Не, чакай, Коста. Така. Яката работа. Екстенжените, как се девелопва екстенжен, как се девелопва HTML, CSS, JavaScript апликация. Пишеш си, естествено има някакви неща, които трябва да се спазват. Идвате тук на Chrome Extensions, изберете тази опция, защото ако не изберете, няма да се показват тези неща, които някой път са полезни. В смисъл, под всеки екстенжен има едни работи. Деца ще го обясня по-нататък. Цъкайте тук. Всъщност, ако не го цъкнеш тук, няма да се появят тия бутончета, които са много важни. И това е важното. Load Unpack Extension, посочваш папката с extension и той се зарежда и тук. Сега с този екстенжен, който съм направил, и то прави само нещо. В страницата, в която е в момента заредена в браузъра, променя всички дивове да имат бекграунд, примерно да имаме червен. Той това прави. Каква е анатомията на един екстенжен? Вижда ли се? Чакай, не се вижда. Реално не се вижда, значи има нужда и така да покажа. Не, гадно не става. И те ще направи. И това е браузъра. Всеки екстеншън има background page, който се зарежда в началото, когато се стартира браузъра. Background page е само един. Той вари паралелно с другите неща, които прави браузъра, но всеки екстеншън има един такъв background скрипт, който вари. Всеки екстеншън може да има, всъщност background и контекст скрипта, те повече неща от тази картинка всъщност не са задължителни. Контекст скрипта е също като background скрипта, обаче в контекста на текущата страница, която се отвори. Тоест, това какво означава? Когато правите екстеншън, много е важно да се разбере, че различните части от вашия екстеншън те работят в различен контекст и не от всякъде имате достъп до всяко API. Примерно, background скрипта той не може да управлява т.е. той не може да пипа по страницата, която в момента се заредил, докато контекст скрипта може. Developer Tools е ясно, може да добавите елемент тук отдолу. Omnibox е това, което се появява отгоре. Т.е. като почнеш да пишеш примерно това нещо се нарича Omnibox. И тия предложения са части от Omnibox. Тоест, вие можете да направите Omnibox, както при нас сега ще покажа след малко. Page Action-а, всъщност, ще влязам за тези неща по-нататък. Това, което иска да кажа тук е, че всеки екстеншън има background page, нали, скрипт. Има и други неща, които някои са свързани с user интерфейса, някои са свързани по-скоро с функционалност, както при контекст скрипта. Но всичко трябва да е описано в един манифест файл, който се обикновен JSON и той е статичен. Той просто го пишете един път, браузъра го чете. Докато работя с браузъра, някои части от екстеншън, примерно като контекст скрипта, защото този контекст скрипт той се стартира при всеки контент. Аз какъв? Контент скрипта се пуска при всеки рефреш, което е полезно и яко, защото само с един рефреш може да видите промените, докато примерно при background скрипта не е точно така. Там ако промените нещо, трябва да дойдете тук на extension, да цъкнете reload или по-лесното просто тази страница да рефрешнете. Има някои гадни неща, които то по-скоро е бък, вече трябва да махате изтежане да го сложите на много. Защото става гадно. Ама това пък става супер лесно. В смисъл само го махаш, ставаш лоуд и си готов на някакви знаки прътки. Така. Това го казах за background page. Има два вида background page. Единият е този, който е стартиран постоянно и от Chrome това не го препоръчват, защото е ясно, че нали, това взема памет, вие може там да направите някакъв memory leak и изведнъж браузър да почне да работи бавно, заради екстенжена някакъв, нали, дето си мисли, че може да пише. Event page обаче е също като background page, но той един вид е активен само тогава, когато има нужда. Тоест, когато даден евент
от някаква друга част от екстенжена, например се прати към него или нещо такова. Content Page, го казах, той е за работа с DOM, с конкретната страница. Всъщност, повечето екстенжени ползват Content Page, защото нали, повечето екстенжени са ориентирани към това, което нали, се случва в браузъра. Месенджинг системата на екстенжена е изцяло само с евенти. Има няколко начина да се предават евентите, има различни апита за това. Две основни неща трябва да знаем тук е, че всъщност може да се осъществи one-time такъв евент, т.е. вие пускате евент, има ли съм за него, той слуша и това е. Докато има и комуникация, която е постоянна, т.е. един вид нещо като сокет, примерно да направя някаква такава асоциация. Аналогия, да. Така. Това е идеята. Построят се бекграунд нещата, построят се контент скрипта, построят се някакви други части, които са по други места в браузъра и комуникирате помежду си чрез меседж. Така. Това са UI нещата. Browser Action е това, което е отгоре. Това се нарича Browser Action. Тоест, като цъкне тук, това, което вие можете да правите е да промените съдържанието на това нещо. Това е просто един HTML. Контекст минута е ясно какво е. Може да добавите нещо в дясното, в контекст минуто. Desktop Notification е едно нещо да ти скача тук отдолу. Аз такива много ги мразя. И с това ми го ползвах. Omnibox е това, което се появява тук. Options Page е всеки екстенжен може да има Option Page, като е това. Цъкаш и тук има някакви настройки, ето пак това ти го правиш. Това пак е един прост HTML, който ви се прави всичко. Override Page е най-бруталната работа според мен. Може да override, както аз съм направил примерно тук. New Tab Page, да го override да е нещо друго. Освен New Tab Page, може да репортите If Java had true garbage collection, most programs would delete themselves освен upon да execution. репортите да override-ните New Page таба, може да override-ните хисторито, bookmark-а, нещо такова. Въобще, ами, знаеш колко дразниш има... Да, всеки път е различен. И без да привлечавам, губя силно, може би по час на ден. Благодаря на това. Защото постоянно като това е нов тап и чета какво е. Ама ти започнаха да се повтарят. Ами намери ги там. И естествено какво? Да, това е за override. Page Actions е това, което се появява тук. Може нещо да сложите тук една иконка. Сега това нещо... Да, това е Page Action също. Да, прав е си. Това е Page Action. Аз това не успях да го подкарам. Всеки път, като се опитвах нещо ми гръмваше, имам съмнение, че не правя нещо в начина, по който инициализирам неща, да е нещо подобно. Както и не можа да го подкарам. Екземпъл. Така. Като си до момента да кажеш, що не може да правиш. Не мога, защото това, което е проблема в момента всъщност е, че хората като се инсталират моя екстенжен, няма да искате това да им се появява. И аз за да го запълня това, трябва да модифицирам манифеста, т.е. статичен файл. Тоест аз няма как да кажа на Chrome, е тази част от манифеста, виж сега дали човека иска или не иска и тогава я ползва. Той или го има в манифеста, или го няма. В манифеста кажеш, кой ще бъде override, например. Да, че аз всъщност събрах да... При отваряне на таба да се прави това. Ама няма да е override тогава. Тогава, в смисъл, за това. Всъщност тук казвам, искам да override на new таба след този пейдж. Това е. И няма как тук в JSON да направя някаква проверка спрямо нещо. И аз не съм намерил. Аз хубаво, че намерих вариант да сложа този бутон, защото този бутон също има вратка за него. Тя и пак не е документирана, ама вече е Google. Защото в крайна сметка аз имам тук и това го ползвам много често. Да прави реквести с него. Пък като го отворя така и нямам достъп до него реално погледнато. Ами това е HTTP клиент, просто мога да генерирам реквест
като curl всъщност, но в браузъра. Мога да пускам тук разни хедери, но това, което казват Google за оверрайдването на новия етап, е, че те в прав текст си го казват, не се опитвайте да правите репликация на етва. Няма да успете. Защото няма, примерно, може да вземеш и тези неща са топ сайтс. Тоест, те, които най-много се посещава, нали, скоро. Това го има в апито, обаче това го няма. И тия other devices, това recent close го няма като API. Така че няма как да направиш пълна... Нали, аз исках тъй да изглежда, ама малко по-различно. Нали. И затова няма как да стане. Затова сложих този бутон и просто когато ми трябва да цъкам там и учам там. Тъй се чая да видим екстенжена, дали ще тръгне. Добре, нали има някакви екстеншени, дето примерно пак да минят това, обаче... Не знам, окей. Не съм видел как го override-ват. Самия... Ако... Бам. Ето го. Сега, кажете ми една дума на английски. Някакво. Ама какво? Hello. Не, нещо, някакъв предмет да е това. Table. Добре, table е това. Ще помоля за малко тишина сега. Search table. Не, people е. Чакай. Казах ли да ползвате тишина? Search Node.js. Ама може по това трябва да го рисуваш с нос. Не, това, което съм направил тук е всъщност да ползвам едно много яко нещо, което си мислех, че е много яко, обаче както се вижда не е много яко, защото Прави нещо от чето, пробвах. Пробвах Node.js, ама вкъщи с table стана между. Айде, опитай го, бе. Чакай, ще пробвам. Search how to make pizza. Как се зае? Това е експериментално API. Аз даже чакай. Go to varnalab.org. Org не трябва да кажа. Идеята е много яка. Всъщност, това, което го има в Google Translate, т.е. и тази опцийка, нали, да говорите, това го връща в текст. Наистина, ако работи много яко и ако действително, нали, след години, примерно, успява да разчете това, което казваш, било много приятно, защото може да направи такъв екстенжен да му казваш какво прави. Примерно аз тук съм имплементирал, като кажеш думичката search и нещо, това нещо след това да отваря на Google и да търси за това. Или примерно като кажеш open някой си сайт, примерно. Това не, в смисъл има неща да го правят вече. Ама правят ли го хубаво, защото тук не го правят. Мисля, как Table. Чакай, какво правя сега. Остана само да ви разкажа малко за самия екстенжен, как... Да, аз това си мисля. И за това е експериментална част от браузъра. И ти си го пускаш, нали, обаче апито е описано, ама нали, то бачка, ама не точно. Обратното е долу-горе добро. Нали. Аз сега тук... Аз ви го покажах при малко. Само прекликна бутона или може да бъде пуснато през цялото време? Не е оферта да го пускаш още в началото. Може, ами то е... Защото мога да пуснеш през цялото време, че мога да слушаш юзера, какво да говори. Аз стане защото... Той изплаща пакет на сервиса, като спреш да говориш. Да. Изплаща пакет и така да се конектва към cloud сервис. Грубо казано, ти му казваш старт, то слуша
И в момента, в който засече нещо и започва да го записва. И в момента, в който направиш малко по-дълга пауза, спира. И това ти го праща в един хендър и това е. После трябва да кажеш пак старт. Това означава, че много пуснеш то да ти пишеш някъде на тройка и ти да точиш към някъде. Текстите. Та, чайдам дали ще проработи сега. Да. Аз съм направил Browser Action, т.е. тук примерно да цъкнеш. Има това нещо в Developer Tools. Тук примерно, бам. В общи линии, манифест файлчето. Сега няма да минавам през всичко, точно няма време. Ама тук се описваш, примерно, ако ще ползваш Browser Action, е така го описваш. Казваш му иконки тяга бала, казваш му кой файл, нали? Това е background скрипта, това за новия етап, това е контента. Тук контента трябва да кажеш, нали, за какви страници ще вържи това. Защото ти можеш да кажеш, моят скрипт ще е само за моят екстенжен, ще работи само на моя сайт. И тук пускаш нова URL и този контент скрипт ще се пусне само тогава. Същото нещо и за page action-ите. Това и тук отгоре. Там също има подобно нещо, ти обясняваш на екстенжена. Ама аз това искам, примерно, да се пусне само ако в момента браузъра отваря, примерно, PDF. Така, ако имате някакъв екстенжен, който ще е PDF, да кажем. Persistent true. Какво значи? Persistent на background page, това означава, че background page ми е event page. Тоест, ако тук е true, той се води background page. Ако е false, се води event page. Тоест, той е... Да. Ами, не, той пак е зареден, обаче нещата в него се случват само когато постъпи евент, към който ти си закачил листенера в background скрипта. След 15 секунди са много. Да. Не знам да се континua, но мисля, че е така. Защото вече са 10 мегабайта за ети. И в принцип за телефона. Фак. DevTools, друго. Можеш ли ти екстенжени на мобилната версия? То точно това направи. Не съм пробвал, човек, всъщност. Няма да минавам през... Ако някой се интересува, после мога да му правите кода да види как изглежда, но не мисля, че има нужда сега да минавам през... То е ясно, просто пишете обикновен JavaScript, обикновен ще има обикновен CSS. Да, обаче имаш някакви такива неща, апита, които приемат обект Home глобален, който са на екстенжен, е там. Важно да се знае, че не може да като напишеш екстенжен и по дефолт не може да работи с инкогнито mode. Да. Трябва юзера да цекне чекбокса, че иска този екстенжен да работи и там. И друго нещо, което също е важно да се каже, че ако ползвате някакво експериментално API, защото те са доста, че аз тръгна да отварям ако ползвате някои от тези неща, и аз и това съм ползвал, Speech Input, някои от тези неща не може да качите този екстенжен в техния стор. Тоест екстенжени, които ползват експериментални апита, не са позволени, то си е нормално, защото ще бъде тъпо някой си инсталира нещо и аз както докато го правихте за гласовото разпознаване, просто имаш един момент, който ми крашваш постоянно този браузър. Кой ще да кашва много яко? Моля? Кой ще да кашва много яко? Това за спича. По принцип, в смисъл, като си го тества вкъщи, така доста често ми крашваше. Но то беше по-скоро, защото аз го бях сложил скриптане там, където и правих нещо, което той предложи. Още докато заради контент скрипта и да, старт, нали? Защото исках да отвориш нов таб, да не цъкаш, ами директно почваш да говориш. Ама не става, защото тъй като направиш и той явно започва да чете много, нали? Напълно му се буфера и предполагам. Хубаво да знаете, че с Extension и ползвайки дебъгер, който, нали, както обясних по-рано, при отварянето на Developer Tools този дебъгър ще умре. Обаче все пак, можете да достъпите почти всяка част от браузъра и да вземете нещо от нея. Даже не изкачах какво бях видял. Всъщност трябва да го махна това, че не взема да ми краш нещо.
стана такова? Ага, добре. Ясно. Добре. Да, между другото. Защото съм и тук и не ми позволява да... Има сайтове, където някои неща не са активни. В смисъл, как сайта може да се забрани някакво екстеншън да работи? Какво? Но влизам в някаква банка. Иначе ми е трябвало да, обаче гледам, че веднага, да кажем, темпермънкито автоматично ми е спрямо. Как? Дали от сайта или от самия екстеншън? По-скоро от браузъра според мен. HTTPS няма да Не, работиш на ESCI и съм си използвал темпермънкито и без никакъв. Пишеш му юзер скриптове и като даш му като при засичане на даден сайт, смисъл, го вкарва. Схемата там да опасне. Ама не, ти си му правиш такова. Има го също нещо и за Firefox, се казва Grease Monkey. Идеята е, че му задаваш само някакъв regex му слагаш за как трябва да изглежда уродото, ако е такова, пусне ми го и Според мен това се може да го буташ, защото нямаш всички неща, ако искаш пак можеш да го вземеш, ама по-сечи. Пишеш му Save to Windows точка LSX и при Internet Explorer знаеш какво се правиш. Тоест има модули, които са различни. Може постоянно да намиш това модул. Ако се качиш на Windows сервер, знаеш как ти изглежда и изглежда нищо, в смисъл не забраняват, знаеш колко много страници по дефалт ти забраняват. А знаете ли, че можете, ако... Изглежда в security mode специално. Да, ако... Който не ти е дефалт. Чакай, какво направих? Сетингите може да го настроиш. Как се казваш, special. Защото аз инжектен JavaScript по същия начин, както го прави Grace Monkey в Internet Explorer. И при HTTPS страници обаче не го позволява. Пак ще я настроиш в самия и няма да се върви. Не може. Защо не съм направил, не може. И зато и може би тук по същия начин да се направя. Първо, да с PayPal и екстеншън може да има. Точно това, че и в PayPal също автоматично е забранено с такива екстеншъни, веднага дати ще разни. Отда на долу, както ти пише, на колко броя. Виж, имаш тук в контент скрипта имаш опция да слагаш. Става нещо. Въпросът е кой ги забранява. Според мен самия браузър забранява такива. Защо пък не, ако сертификата е, нали ти влизаш с HTTPS с някакъв сертификат. Може би този сертификат има някакъв начин да изречеш от него, че това е някаква система за разплащане. Абсолютно може да си един сайт, който е HTTPS. Да се цепиш. Не, то може би, що си го пуснал, че има. Напиши онлайн, напиши онлайн. Ма то го да както и да се Не, това се бачка. Но пък някой са си забрани. Как разбира кой да забрани? Може предвид, че имаш някакъв пермишен и искаш, автоматично да забранява точно тия пермишен да слагаш. Има преди, че като качиш нещо в сторен, те го проверяват. Не е... Ти може да видиш нещо на страницата, обаче нямаш право да правиш request от extension. Това е security policy. Да, това е. Тоест ти може да си гледаш какво си искаш на твоя браузър, ти може да го пратиш на тези страна. Да, идеята беше, че как направо не спират всички скриптове. Не съм видял подобно нещо това по тебе. Значи по-скоро е нещо от самия браузър. Той решава, че този сайт не може да прави. Или пък преди да го качат... Имаш някакъв идиотски екстеншън, като трудно си пускаш едната партина с нещо. Не, изтегни си информация, да се плати хора, ако искаш. Добре, да го направим после. Само да приключа. Защото стана доста дълго. И ще ми свърши харда, защото записам. Има някои неща, които са много яки, според това ги знаете. Едното е, че може да синхронизирате, т.е. да се логнете тук в този самия браузър. Разбрахме те. Самия браузър може да имате акаунт в него, да се логнете с него
И всички инстанции на Chrome, които ползвате на различни места, при аз ползвам 3. Тоест, едната тук е в Windows, другата ми е в другата ми е в виртуалната машина и третата ми е телефона. И трите инстанции се обменят, т.е. все едно Chrome е един и същ навсякъде. Т.е. всичките ми bookmark-ове, примерно, са дистрибутирани на трите си. Това не е за девелопер. Това се Не, ама яко. От десятка нататък. Ама те после да, защото Mozilla купиха едни, кои бяха те и се се правят. обаче в тях е някакво много завъртено разпределение. Нещата, че не отиват на сървъра, на футбола ми директно на девайсите. Да, и за да ги кодираш, трябва да имаш един ключ. Другото, което трябва да кажа е, че ако искате наистина да задълбайте яко в Google и това какво може да видите и какво може да правите, и това е страницата. Отваряш тук на About има страшно неща, като например това, което обяснявах за профайлинга е това. Трейсинг. Сега гледа стача. Цъкам рекът. Например, отварям този сайт. Ето ми цъкам стоп. Сега изчаквам малко. Много запълнито с буфери. Няма стъпка. Опа, и се поява едно такова чудовище, което е яката работа. Тук вече маркираш нещо, цъкаш F, сумваш. И се поява наистина, наистина как работи браузър. Баш девелопер, да. По този начин се прави този structural profiling. Има и други неща, като е това едно ти разчая да вълка беше. Чао! Е това яко, като почнеш да пишеш тук в Omnibox-а, всъщност при нас сега почна да пише 3, ми издаде този сайт така. Мисля да видиш Google какво е събрал, нали, примерно като почна да е това и ми издаде това, нали. Също много полезно. Има някакви... Кеша е хубаво. Това ли? Да. Да. Кеша си кеш. Имаше едно... Net Internals. Не, Sync Internals. значи беше горе на Sync Mode браузър. Може да видиш. Къде? Средата. Това? Не, Средата. Ама root, extend, може да се вижда в extension, някакви неща се снимаш. Яко. Ако ползваш това Chrome Storage, Sync. Да, страшно много неща има там. Аз исках и това да покажа обаче. Не това. И тук има някакви неща от сорта на това за DNS-те яко. Сокети, това спиди също е много интересно. Днеска точно гледах едно видео за какво е всъщност. Пичът показваш всъщност буквално как върви комуникация с сървъра. Там хендшейка, всичко, нали, е смисъл на много ниско ниво, примерно той екипател праща някакви такива неща. Интересно. Да. Това са двете документации, и тази. Това е на Developer Tools. Въпреки че аз мисля, че тази специална документация на Developer Tools е много бегава. В смисъл не бегава, много нещата съвсем отгоре, въобще няма детайли за екстенжените. След като вече минах доста време, правих някакъв екстенжен, бих казал, че е добре написано. Ама в началото ми се струваше много бъркана, много някакси неясно, обаче явно пак като се позанимаваш малко, всъщност се знаеш, че и всичко го има. Има тук всъщност samples, там може да поразгледате нещата. Има и в GitHub има едно репозитори също с много примери. Там също може да се види. Някакво API, за примерно, че не е с коя дата ще има Hangout с девелопери. Не може да видиш там. Аз като да това
този documentation с тия екзампли много често влиза в някакъв безкрайница, където едното връща към предна страница, а предна страница те примерите им са организирани, всъщност тук виждаш какви функции се ползват от екстенжена, които водят към документация, към апито, тук реално файлите на екстенжена. И аз в началото търся, обаче не гледам нали, какво става, изведнъж бам, отивам някъде други, да, малко е объркано. Нещо. Там се обяснил, смисъл има там платите. Абе някой път аз поне ми беше доста полезно да ги пръстикам така. Че нещо има? Не, няма. Аз ви казах, че много друга ще стане.